Фишер на Пепър, приближаваме се към твоята позиция. Ицо, шутър къде е? Фишер на Пепър, разбрано. Така, коя е тази точка? Тръгваме. Пепър на всички сили, почваме да водим, а випа ни води към точка край. Движиме се към пътя край. Да. Движим. Фишер на сините, прегрупираме се на около 100-120 метра в дясно от пътя и 50 метра нагоре от кръстовището. Фишер на шутър и Рато, разбрано, виждам ги. Фишер на Пепър, но около 30 до 50 метра пред нас трябва да има бор с синьо тиксо около него. Нас има такъв на 50 метра. Това друга точка ли? Най-вероятно друга точка. Ето, това ли? Да. Фишер на Пепър. Отказ. Дърпайте назад. Точката е в обратната посока. Фишер? Да. Там пътя се разделя. Долу има един път, който се отсича. Обаче нямаме много хора долу. Точно така. Идеята не е всякаква е. Това тук е много гъсто. Да се дръпнем, така че да сме на 80 метра от тези храсти. Да ги останете да напредат през открито към нас. Радо. Да, ние ще хванем тук тези храсти. Дръпнете се по-назад, за да ги оставите да напредват през откритата гора. Да, точно, да излязат от храсти и да влязат в гората. Спряхме ги! Браво. Още идват. Сашо, 60-70 метра. На твоя 11 часа. Свали го! Свалене! Свалене ми так! Къде? Браво! Брокера е още 3 часа! Двама човека, 50 метра! Свали го! Свален! Дръпвате назад! Пепър! Моля? Със сигурност! Имаме още 20 минути пред тука.
Аз съм оставал почти без топчета. Въртим се. Ние минаваме отзад, ви минавате отпред. Вчера дело разбрано. Опитайте се да го извлечете и медика да го излекува. Вчера чечета разбрано. Фишер на сините свали ганчо. Вечерна чашата на 30 метра на твой 12 часа има противник. И така. 20 на метра срещу тебе. Имате ли видимост към червена точка? Червена точка, виждате ли? Отдолу. Там долу не отдавам. Фишер на Пепър в около пътя, около завойчето е битката в момента. В ляво от пътя. Разбрал, Радо, виждам те. Зеленото, което виждаш, е Радо. Човек е в гръб.
Тепър още един. Още един 50-60 метра срещу мене. Това трябва да има трета точка. Щом да. Една лента. Това е определена точка. Разбрано, това е точка номер 1 на червените. Ние в момента сме намерили точка номер 3 на червените. Търсим точка номер 2. Колко минути горе 8 минути? Може би са към края на... Със сигурност. Не е длъжно да започнат от точка номер 1. С жреби се определя кога е първата точка, на която трябва да го извлекат. Най-вероятно им се е паднала точка номер 2 и са там. Въпросът е, че... Снайпериста, бе! Ето, се го казвам. Не снайпериста. Ударен! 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 Фишер на Роу, тръгнахме вече. 50 метра пред мене. От нашите. Наши са. Наши са, бе! Давайте! Да. Повече разстояние един от друг, ей! Давайте! 60 метра на мед, 12! За това дърво! Ударено! Дайте! Ударена випа! Дайте! Фишер до медика, трябваш ми около трета точка. Връщаме сега на първата, нали? Вижте, имаш опция, ако искаш теглиш. Ето му. Такова беше първоначално правило. Не, имаш избор. Всеки път. Ако искаш, можеш да се върнеш на първа точка и да държиш. Ако искаш, можеш да теглиш. Да, всеки път рестарт. Ако искаш, как ти? Те си взеха едната там. Да. Фишер на чачата, периметър, докато излекуваме випа и след това го връщаме обратно на първа точка. Трябва да контролираме високата част, ние трябва да ги избухнем. Да. Фишер, на всички сили прегрупираме се около първа точка, където бяхме в началото с випа. Изтегляйте късите контакта. Ма как си тръгна сам? Хора тук са... Той си тръгна сам. Ема и вакуирам. Снимаш ли има сега с това видео? Снимте, да. Марте, чакай малко. Радо! Ще направим сега един мръсен номер. Ти с твоите момчета. Остате тук в тези храсти. Да, ще ми взема билет, да. Не. Какво смисъл?
тук зад тези храсти е чиста гора. Ние ще ги увлечем нататък и удърте ги в фланга. Марто! С лицо, с метака и с пепера в храстите отсреща. Идеята е да ги спрете, да не могат да минат нито през храстите, нито да се съберат от пътя насам. Аз ще остана отзад с другите. Букия са отляво, вие ще сте отдясно. С метака и с пепера. Даво! Въдясно с пепера. Медикът и с тях стоиш на 200 метра зад тях. Марто! Да пазиш гърба.